Alcatel е слабо застъпен на българския пазар бранд, но в последните години устройствата с тази марка стават все по-интересни и добрата новина е, че започват да се завръщат у нас. Най-новият ти представител е Idol 4, апарат, който струва около 500 лева без договор, но предлага отличен списък характеристики и още по-атрактивен търговски комплект. Alcatel Idol 4 стана популярен като смартфонът с VR очила в кутията, но в нея ще откриете още куп други аксесуари. Затова и в следващото видео ви предлагам бърз анбоксинг на устройството с най-богатия комплект на пазара. Очилата всъщност са втората кутия, която ще откриете при разопаковането, тъй като в тях по интересен начин са събрани всички останали екстри към апарата. Боксингът започва с ластиците за прикрепяне на VR очилата към главата, които се поставят лесно и дължината им се регулира, така че да паснат на всеки. Следва защитен силиконов кълъв за Idol 4, който е съвсем семпъл, но ще защитава стъкленото тяло на смартфона от дръзкотини и изчупвания, а освен това обхваща и четирите ъгъла на корпуса му, които са най-уязвими при изпускане. Има и включен предпазител за дисплея, един брой прозрачно фолио, което лично не бих използвал, но ако сте от по-предпазливите ще ви свърши работа. Нататък в комплекта ще откриете зарядното, което се дели на основна част и USB кабел. При него няма нищо специално и все още се използва стандарта Micro USB, а не новият USB Type-C конектор. При разопаковането самият смартфон е поставен в гнездото си в VR очилата, като при ползването им капакът може да бъде затворен. Нещо, което при Note 7 и новите Gear VR на Samsung не е така. Изваждайки апарата, ще ви посрещнат и останалите компоненти от комплекта. Задължителната игла за изваждане на SIM картата, както и нещо специално – слушалки на JBL. Кабелът на слушалките е дълъг и плосък, което прави заплитането му по-трудно, а има и допълнителни тапи, с които да откриете точния размер за вашите уши. Това беше кратко разопаковане на Alcatel Idol 4. Смартфон с изключително щедър комплект, който струва вероятно наполовина колкото самия телефон и прави модела още по-атрактивен избор в категорията до 500 лева. Колкото до самия Idol 4, очаквайте скоро детайлното видео ревю в Nixon Bao, в което ще ви разкажа за впечатленията си от устройството, както и доколко VR очилата в пакета заслужават внимание.